Беби Лишончик, ще ме накараш ли до аптеката? Що? Защото пак ми е под коремчето. Ето ли за аптека, слиза и моля те, зад мен има хора. Може ли ти да слезеш? Беби Лишончик, зад нас има хора, брат. Ах, ти ужаса. Здравейте! Здравейте. Приятелката ми я боли корем и чувствам някакъв дискомфорт, съм спрял много зле. Може ли набързо да ми препоръчате нещо? Да, разбира се, какви симптоми точно има? Вчера ядохме някакви гадни пици и се събуди с много болка стомаха, подута я боли. Супер. Да, имаме такъв продукт, пробиотика на New Vita при подуване, при дискомфорт, когато сте яли нещо нездравословно, ако мога така да се израза. Колко струва? 35 лева, точно. Супер, супер, взимам. Как се пие? Топ. Може да го взимате сутрин, примерно преди храна. Топ, добре, да. Благодаря. Извинете, а да платите? Да, може ли с една снимка? Често ли страдаш от продукт кореми газове? Новита пробиотик, 10 щама и 50 милиарда живи бактерии за по-добро храносмилане. Тестван и препоръчан от лекари за здрав стомах и комфорт всеки ден. Само една капсула на ден веднага след събуждане. Тествай новита пробиотик още сега. Искаш ли да ти кажа моята малка тайна? Преди това, дори едно кафе ми беше мисия. Постоянно бях подута и все ми беше тежко. А сега, виж ме, няма магия, само New Vita пробиотик. Това е моето тайно оръжие за баланс и лекота. Без подуване, повече енергия и настроението ми е страхотно. А само сега е намалено 39,90 на 34,90. Ако поръчаш 2 броя, получаваш безплатна доставка. А при 3 спесяваш още повече и си подсигуряваш пробиотика за 3 месеца. Сутрин започвам с пробиотика, а останалото просто си личи.